Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Winter Survival. Една игра, която е доста наподобяваща на The Forest и изглежда адски интересна. Също така, след като изгледате епизода и ако играта ви е харесала, щупете лайк бутона, за да знам да направя поредица на нея. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес към 18.00 ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. Ще ви очаквам, а сега ви пожелавам приятно гледане. Има туториал, но ние сме истински оцеляващи и няма да го минем. Да, фак туториали, кой мина на туториали? Точно така. Само изчакай да си... Боле, аре, няма започнах. Да се помага. Ще помоля майка ми да ми да седе едно кафе набързо. Вестки. Кафе в 6.15. Браво, монстъра. Не ми спи ми се още, не знам. Уха. Някакъв телефон звъни. Интересно. Ало? Yo, it's me, Joel. I'm going on a trip with Mike. Care to join us? Аз защо съм кукла, брат? Great, I'll pick you up tomorrow. Ще дойда. Danny, come and feel it. Да дойде да го усетя. Honey. I'm waiting. Жена ми, какво лафи? Къде е? Жена ми е бременна! Искам да го усетя. Да. Wonderful, isn't it? Невероятно е. Do you have to go? Danny, what the hell? Get up and help us! Дани е на тежки наркотици. Страши мире. Здравей. Какво изпуснах? What? Добре, предисторията е супер. Тук ме обучават. Защо всичко е замразено? Така. Защото като... обучение... Някъде нещо! Оле! Мук! Гадния мук те нападна. Пичо, ме изяде. И сега започваме. Май Джоел се жертва, за да те спаси. Здравей, приятел. No. Жив съм. Good. Remember the cave? Go there and hide. I'm gonna look for Mike. Добре, Майк е изчезнал. No way. Върхото Майк. You will. Just keep the radio on. I'll tell you what to do. Добре. А не знам дали видя. Но аз съм тръгнал на тази експедиция, докато жена ми е била бременна. Не, това не го видях. Така, оп, айде да се катерим насам. Потрати спешно пари ти. Не бе, не знам, чай са. Графиката е наистина доста добра. Или бягаш от жената, биги! Чакай бе! Трябва да се скрия, нямам оръжие. Да бе, панос. Защо сте оръжие имаш ръце? Пашаш ги за вратовете и ги чупиш. Аха, да. Добре. Ля. Знам какво да правя, не знам какво да правя. А! Тия вълци нямат обоняние или какво? Да не са се запушили носове и двата. Еми, виж, вятър е срещу тях, така че няма откъде да им мириша чак толкова. Виж, прав си за това. Вау, тия обикалят се. Те се въртят в кръг. Те са се едно някакви стражи на замък, брат. Обикалят е до тока. Да, добре. Оп, готово, скрих се. Чак идвам до тук. И продължавам на... О, тук има нещо друго. Друг вълк. God damn! Колко вълци има в тази игра? Реално, ако минеш така пред него, ще те пуш. Чакай. Ще взема сняг. Дай го, стресни. Ей, там. Пилето. А гарван ли е? Дешият ли е? Не мога видя. Ама... аз хубаво го оцелих обаче. По-нагоре. Добре, готово. Преминавам. Интересна игричка ми изглежда. Да. Тохо, ако не те вижда, е бати животното. Виж. Заигра се с това. Въй, ще живеем в пещера. Батнал ще си, номер 2 е мобилото. Май пак ще трябва да извадиш нещо. Топът с камък. Чакай. Добре.
А, те гутницата си ги викат. Да, да, да. Аз тъмън щях да ги хвърлям с камъни по главата. Щех да умреш. Няма! Оп, катерим се. Има пръчка, си ви пръчката. Чакай! Охо! Баба Меца похапва Баба нещо. Баба Меца, да. Чари, трябва ли да я взимем съм? Някой твоя колега. Спокой, това е мечо пух. Виждам, виждам. Надявам се да е изчезнала. Добре. Нещо ме подгори! Искам ли да се обърна? А, вълке. Пичо си те гледа просто и няма проблеми с те. Не знам къде отиде, но аз съм в пещерата. Имам фенерче. Тука изгубихме сигнал. Ако тази игра в пещерите намериш извънземен кораб, ще е скандал. Чакай, виж. Фенерче. Доста яко. Имаме инвентар. Тука са камъните, имаме кентин. Добре, добре, добре. О, имаме и батерия на това. Значи да не го хъбя. Да, не дай да го хъбиш. Трябва да си взема кентина, като мога да го сложа на едно и да пинем вода най-вероятно. То... Мали имаме една капка вода. Няма ли да е много по-хубаво да го сложиш на 2 или 3, защото на едно ще сложиш сигурно някое оръжие. Еми, пора там де, чакай това да го да. Налеем. Нещо става за чук нещо, да. Качи се на камъка пред теб, може да е добре. А, добре. Ох, мале. А другия къде е? Още не го е намерил. Той май е умрял. Айде, айде, почи. Мале, пича е замръзнал, виж го. Е, са, виж времето. Окей, so then what? We need to rest. А така да почиваме и да ядем. Right. Ще пируваме. I can make a fire. You taught me how. Great. Make it somewhere nearby. Някъде да направим огънче. The rest should be just lying around. Окей. Okay. Пич има материали в раницата, нека му ги откраднем. Ето така. Каква над... А, да, верно има наденица. От тук мога да взема камъни. Да. Тук имаме още камъни, супер. Така, това съм го взел, не знам защо все още ми седи. Нека събера и тези камъни. Този ми казва, че това е достатъчно. Окей, крафтинг. Ето го. Campfire. 10 бутон за да го крафтна и някъде да го поставим. Наравничко, ама то по-насякъде. Ето тук, ето тук, ето тук. Точно пред него. Готово. Мога да интеракна с него. Ето така. Да, за да мога запалиш сигурно. Мхм. Така, раз, два, три. Палим. Сега. Месо. Аз нямам рецепти. А, имаме. Чакай, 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 наденички. Пече се. А, между другото ми показва още колко секунди ще ми седи огъня, който е готино. Да. Вай! Рупата на мечката, скри се бързо. Абе, скри се, бе! Тихо! Ай, изяде ми надеричката! Не! Добре, не съм очаквал такова начало. Мисля, че колегата ще бъде изяден, не само надеричката. Той къде се скри, пича? Пич, тя буквално мръдна само 2 см. И сега няма наденичка, нали? Да. Bears don't eat people, right? Аха. Не само ги убил. То е достатъчно. Еми, трябва да проверим храната, ама... А, да, територия или деца? А, мога да я взема. Така. Disgusting. Ама... Yeah. Имаме хънгър, имаме жажда. Еми... I'll keep watch, then we'll switch.
Така. Мисля, че ще се събудиш без този да съществува. Да, да, и според мен. Аха, ще го намерим! Къде мога да си легна да спя? Май там, където... What the fuck? А, чакай, трябва да си сложа раница. Ето го бе, ох, аз го мислех за шише това нещо. Аз го помислих за шише, човек, what the fuck? Така, поставям го тук. И лягаме да спим. Опа. Първият квест е преминат май. Легнах като мумия, брат. А, това е сън. Аха. Жена ми сигурно е родила вече. Come on, guys, wake up. Shit, we're late. Интересни сърища. There's the bus. Danny, run. Wake up. Run. Оле, мечка! Хайде. И ти порежеш си в чувалчето и мечката не... Гледай ся! Не е помислива за опасност. А то ме уме ли е да остане в тази хрупа, като е леговище на мечка буквално? Явно. А! Аз още сънувам май. А, не може и това да е. О-о, 100% е сън, 100% е сън. Йей! Видя ли го? Бая големичък. Да! Колкото половин борче, брат. А, не ми казвай, че това беше реалност. What? Мамай, верно е станало. What? Where am I? Рип на колегата. Айде! I can't feel my fingers. Лошо? Joel, I have to call him. Минус 6 градуса, гладни сме. И замръзнали. Мога да си набера трева. Не знам защо. Ама нека. Мога да се използва за някаква билка. Ето така. Hot springs. Вау, упално ти бъдя там. Добре. Тегляме. Какво е това канибалско селище в тая игра, бе? Не знам. То си лечи, че... Въже, локпик, ууу. Цигара. Има много интересни неща тука. Еее. Събирай всички треби, които можеш. Абай ся, аз ще умра. О! Месо! Те не са ми оставили! Ще ти остави някой. 100% има вълци тук. Доколкото вижда, мисля, че финала на играта ще е мечката как се бие с вълци. Danger. Какво е това? О, не! Обесен, пич. Не, това е нашия човек, май! What? Как са го изяли... Брат, това ще се окаже по-страховито от The Forest, разбираш ли? А, о не, Еми... чух куче! Чух куче! И почвам да бегам. Караме насам. Чум го как ръмжи! Скрих се в храстите, бе! Скрих се, бе! Не си кликнал, май. Кликнал съм, що ме черен екрана съм кликнал. Йо, о, не чувам друго куче, обаче! Скок! Така, нямам стамина, нямам стамина, нямам стамина. А, гейзер? И да тичаш. Да, не минавай през него. И щеше да направиш точно това. Вай, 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 вай. Тук е топличко. В сапарева баня сме! Грей се, бац. Ох, баня, ох, кеф, ама така парна баня. Пак е кеф. Ай! Това не трябваше да става! Чакай малко! Е, бати и бавните вълци. Аз съм просто много бърз, брат. Да, с цялата тази екипировка, изморен, гладен и си бърз на куча. Е, не, е, вау! Не мога да го оцеля, не мога да го оцеля! Умрях. Шупих си крака. Айде. Здравейте. Вълците между другото могат да скочат долу. Не могат, ама... А как фризна времето отново? Смисъл?
Виж как фризна времето, забележи как летят дървета и всичко. Не е фризнало? Не, не пред тебе бе, това не се шупиха. Да бе, да видях. Може би от сам? Все още не разбирам как работи тайм фриза. А, мога да си взема пръчка, чудно. Сега ще направиш някакъв... Чакай! Крис. What? Аз така какви наркотици съм? Окей, тази игра има и някакви митологии явно. Не, не, нещо му има на топ, пич, аз ти казвам. Халюцинира или още е сън. Влизай в хижата просто и... Влизам. Добър ден! Нещо да ми сервирате? Охо, нещо алкохолно видях. Така. Ще си взема това влакче. Бутилки. Тук предполагам мога да си... Просто на прането, да. Просторче, мини просторче. Не мога да го запаля обаче. Ако имаш, имаше две дупки в къщата, може би се стопли трябва да ги запушиш. Чакай малко. Нека огледам. И да събера абсолютно всичко живо. Аз тук дойдох да крада. Как ти ли предупките да видиш дали мога ги запълваш? Не. Трябва да си използвам такова за крака. Къде е то? Ето го. Така. Естествено, че ще има лек стабилизатор. Каквото и да е това. Като шина. Къде видя съндък? Съндък, ето го. Неща, които се случва с него. Въже, бинс и файбър. И сега трябва да запалим огъня. И ще изготвиш бобче. Ето така. И палим. Штрак. Добре. Две минути. Мене ме съмнява. Мисля, че е мъдро да си изготвиш. Изморене. Да, трябва да си легнем. Ей, даже на матрак ще спим, брат. Много добре, много добре. Надявам се да не се събудя пак... Sleep time... Мисля, че 8 часа дам повече, но ще му трябва. Не ми дава повече. Ми колкото толкова. Значи това е травма. Добре. Колкото по-червен ти е мозъка, толкова повече травма си изпитал. Аха. И сигурно на следващия ден травмата отминава малко. Ще видим. Ай, това, значи тия неща, дето ти изглеждат странно, са просто халюцинации. Ето, то си пише. О, не! Доста интересно. Ого, ти имаш и фокус 3. Ти можеш да избереш някое друго въобще. Дезориентация. Оу! Оу! Това не е добре да го вземеш. Буквално вземи, мисля, че това, това е срата. Мисля, че това е по-добре. Може би да. Така. Айде. Опаля. Добро утро! Успешни млади хора! Сготви си преди да излезеш боб и хапни боб, защото си гладен. Аз съм жаден, не съм гладен. А, ябълката ли ти е глада? Да, няма значи. Къде ми е кентина? На едно си го сложи в инвентара. Няма, изчезна. Иначе си го изпуснал по пътя. Локпик. Може би алкохол пини. Бандажи. Лики кен. Може би ще можеш да пинеш от това. Да, най-добре. Штрак. А какво ми даде? Това голямо нищо. Сигурно изтекло всичко. От ботъл. То се върти, ама не знам какво се върти, чакай да видим. Абе, то ми свършва! Давай да търся вода тогава. Спешно. Така, излизам и каква е задачата ми? Я има кладенец. О! Са замръзнала вода, чудно! F. Карта? F7, какво прави? А, това е за репорт на бъгове. Build a loom. Къде мога да си намеря гиара? Ето натам има нещо. Добре. Иде натам. Вода ми трябва много спешно, аз наистина ще пресъхна. Хората тук се парзарам. Ле. Каква парзалка? Нещо пада. What the fuck? Виж къде ми е раницата. Лошо. А как остарава там? Чакай, what?
като си изскочил от мечката. И дявол е паднал от рамената ти по някакъв начин. Чакай, ето тук мисля, че мога да се кача. По най-очевидния път, Васил. Да, знам. Проблем обаче, аз ще умра от жажда си малко. Спокойно, измислено всичко. Това какво е? Знам. Замръзнало нещо. Аз съм планински коза. Тихо утръгна само закатериш, ама пътя не ти е натам. Защото не го е направил девелопър по този начин. Предполагам си още напред. 3 hours later. Ето! С Q мога да... добре. Дънера, ето, натам какво... също има нещо. Какво мога да направиш с дънера? Чакай. Има интеракция с дънера. Ляво. Ляво. Да взема гъби? Да се надяваме, че не са отровния тип. Еми не знам, е търки, ти си кабар по принцип, ти ще ми кажеш. Да, на английски нямам идея, Хис. Оп, така да си взема раницата. Разбира се, спокойно. Така. Добре, раницата е взета. Нещо ръмжи ли ти? Walkie-talkie. Да. Чакай. Кентин. Нямаме вода, обаче. Има река, май. Къде е walkie-talkie-то? Аха! Как ще трябва ти въже? Много здрава и сигурна кука. Да. Намерихме куката, само въжето. А, имаш достатъчно въже, добре. Не, 5 от 9, нямам достатъчно въже. 5 ли имаш, добре, иначе... Как се крафтва въже в тази игра? Не знам, най-вероятно като го намирам. И не, трябва да направиш въжета. То затова май ти трябва да построиш онова... Крафтинг! А, ето как се прави! Ти ми слагай, бац. Оп, готово, 2 направих. Направи 4, трябва ти още 2 май. Да, трябва ми висока трева. Ето. А, това е... Да, всъщност давам и файбър. И кранберита! О, чакай! Те май ще ми дадат и... Това изглежда по-отровно от всичко. Чакай. Ето, давам и такова. Добре. Защо станаха червени като ги взе, като бяха розови? Не знам, но има ли как да налапам повече наведнъж? Знаеш какво? Ще си ги сложа на quick slot-а и ще ги... Лапам едно по едно. Поне си намерих източник на храна и вода едновременно. Да, ще изведеш всички бурвинки в гората и после какво ще правиш. Ето така, стига толкова съм ял. Виж бе, не, той храст си остава, ще роди нови. Да. Докато не умреш. Защото това няма да ги роди както в The Forest, най-вероятно. Кво е това? А какво е? Камъни? Камчици. Колко още ми трябва за... Кво е това? О, още блюберита. Ми провери. А не, това е блекбери. Блекберита, да. Тя вече може да са и отровни. не разбирам много от боровинки. Добре. Мисля, че няма да са отровни. Още 2 въжета ми трябват. А, ето. Добре. Казах ти да събираш цялата трева, която виждаш, ама ти не. Тихо. Аз какво ще занимавам? Еми, трева, брат. Когато оцеляваш и тревата е важна. Да. Ето, готови сме, сега ще взема локи-токито. Айде. Време е да се спуснем и да си вземем радиостанцията и да си пуснем радио Веселина. Оле, сега ще умра, брат! Естествено. Това ако беше ирала си мъртъв. Да, щеше да ми щупи главата. Ето го. Батери? То как е жив, бе? О, не. Tell me where you are. Монстър? Wow, The Forest пещера, буквално. Това ме притеснява. О, не! Ох. Та мечка май наистина е ява, хора. Имаш шина на кръка, върни се. Може да я вземеш за резерва. Дали бе, къде шина видя? На скелета. А! What? Добре, монстър е... Знам, че носиш очила и си сляп, ама явно аз съм по-сляп. Пич. Аз съм с набито сляпо око. Добре! Ето! Ето откъде ще гребем вода! Мога да се измия и гребем мога да... вода.
Оп, чакай. Греби, давай. Греби вас. Напълни си шишето. Да, да, чакай, чакай, давай. А, така. Чай да се напия повече. Ти защо пиеш, като си абсолютен, Макс? А, къде ми е кентина? А, ти май още го нямаш. Е, тук, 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 тук. А, добре. Сложиш си го на едно и си го дръж там. Така. Че май в тази игра няма да може да се пиеш скоро. Готово. Виж, долу в дясно ми го показва. Добре, добре, добре. Фул сме. Сега, как да го разкарам? То си се разкарва само. Не се разкарва само. Cold to drink, empty, empty hands. Ето така. А, с кой бутон беше? С Б. Тук трябва да скоча. Още малко паркур. И кутийка. А, носче! Айде, ще мога да се отбраняваш малко. Знаеш, че обаче аз нямам място тук. Това ще го макна, защото... Не, мисля, че... Мисля, Уиски! Че е много полезен. Wire? Също чакай малко. Махни цигарата, бе, бут. Виж бе, виж бе, мога, имал съм място, аз си мислих, че нямам слотове. Така, и това е тази пещера. А, има още нагоре, чакай. Това беше най-бедната The Forest пещера някога. Не на... А, тука мирише. Остана. И даже има и въже за вертикално катерене. Носа ми, виж, мирише много отвратително. Вау. Не, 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 чакай, чакай, чакай. Аз помислих, да, това се опитах да направя, но не мога. Айде да излизам от тука. Опа! Какъв паркурист съм само. Добре, и, отвън и съм. И излезе пак пред... Какво беше това? Сауна ли беше? Парна баня. Е, тука, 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 където беше заключено. Найс. Чакай, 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 чакай. Ако си взема ножа, дали няма да мога го щупя? Не, това не се чупи с нож. Погледни веригите. Need to find another way. Не, тука няма нищо. Добре. Еми, давай натам тогава да тръгваме. Ай, ай, сай, Томас. Хора да си издукам, че не тече. Оу, оу, оу! Добре, това ми направи път. А какво ми стана с носа? Защо? Тука е хлъзгаво, нали? Да, няма да мога да се кача. Ето така да направим. Чудно, чудно. И да се покатерим по това. Паразити! Как да ги изакувам тия паразити? Разболял съм се. Какво ще взема едно такова? И ще пина малко алкохол. Помислих, че ще ми помогне по някакъв начин, ама... Няма, братче. Еми, май ще се мре. Разболяхме се доста лошо. Ето насам. О, не, чакайте, чакайте, че вълк. Лошо. Ето такова трябва да направим. За него ни трябва малко въже. Добре. Ей, сега ще го направим. Я да видим какво прави нашата журка. Докъде си? Тук събирам още такова. И ще станеш тревоман, май. Човек, имам паразити в тялото си! Имам паразити. Помощ, имам. Не се бавам! Качвам се на тук. Трябва ми това. И каква е рецептата за отравяне на паразита? Не знам. Нямам пове... А, имам място, чакай. Ще направиш някакъв изкуствен антибиотик. Така, съм сега. Изкуствен антибиотик, малко странно звучи, да? Как? Да, още едно въже ми трябва, съм готов. Ето, мога да крафна това. И къде да го поставя обаче? На някакво място, където най-вероятно ще се върнеш. Може ли го вземаш после всъщност? Сигурно не. Нямам представа, но знаеш къде? Го тука. В къщичката, чакай, в къщичката. Ама ти в къщичката може би няма да се върнеш никога отново. А това какво е? Това е... При гейзерите зърцето дет се стопля. О, ето мога да се стопля, да. А, чакай, е, трябва там... да си взема локи-токито в ръка, бе, пич, то ми го показва. Абе, човек, забеляза ли, че има нова постройка? Чакай, къде ми е локи-токито? Ето го. Тръмаш влакче. Чакай. Оп. Ало? Слабия сигнала. Ало? Никой не отговаря. Трябва да търся сигнал. Може би ето насам, където ми го дава. Хале, Вълк!
Чакай! Имаш нож, не бой се. Мога го наръгаш. Видяме. Наръгай го. Нож. Махни ме! Огали го. Хей, хей. Ритни го. Шшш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 ш
Ей, той е болен като мене. А, монстра е? Значи сме двама. Кръвта ми май трима вече. Спада обаче. Кой ти спада? Мисля, че тия вълци са най-безопасните вълци на планетата. Ало! Те са слепи, те са като картици на повърхността буквално. А, сигнала падна още толкова, брат. Изчезна. Си не мисля, че тук просто няма смисъл. Добре. Да се качиш някъде на по-висок, тогава кое. А къде да построят? Е, там пред теб има къща, бе. Добре, добре, добре. Айто! Насам има повече сигнал. Да, тия вълци са... Те не съществуват. Чакай, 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 чакай. Is it possible someone's... Вау, кой това? Не знам. Neighborhood, да, neighborhood, банан. Знаеш какво? Ето тук ще си построя онова, което ми трябва. Вътре, вътре го служи. А, така. О! Леле, аз скочих! Бах ти простия. Тук е много по-безопасно, тук е добре. Shit. Не знам колко е добре, ама... Така, ядене, това не ми трябва, това ще го взема. Абе, ще го взема и дигана. Имаш място, ама разкараш докато ти свърши. Охо, цигари! Горе е изпусна една, кибридж. Кибрид е много полезен, май. А не, пак е табако, няма значение. Ключ! Ключ! О, за металната врата. Може би. Але, тука всички са били пушачи, брат. Окей, го гледам какво са за състоянието, май е бил само един човек. Добре, аз как да се излекувам? Е, виж, взех хубав тиган. Внимавай после като отпразваш инвентара. Да. Някаква бележка взех. О, може би... Може би част от историята тази бележка. Така, така, така... Най-вероятно. Мале, аз се едно играя... Купени порцелан вечини. Да. Флот пик. Ето за какво ти е. Давай третия. Аха, то толкова стесно ли беше, бе? Еми, няма да ти го направят... Това ракия ли беше? Не знам. Я това за водичка ли е кожена? Фърхат. А, не, фърхат. Е, шапчица. Може да се сложи. И най-вероятно, чакай, аз имам някаква Winter Hat, то реално имам дрехи. Да, ма виж, може би тази ще те топли повече. Ми... Cold тази Protection 2. На... Cold Protection 2, да. Wet... Я я смени само за стила. Да, нали? Съм по-готин. Хайдутин! Така. Минахме квеста. Дайте да построим това. Също аз мисля, че го построих, да. Само трябва да го поставя. Къде беше, бе? Май не го построиш, защото не го постави. А ето. Трябва да го поставиш. Ама не е въркал вътре. Готово, готово, готово. И сега... Мога да крафтвам... Може да си направиш егат и готините дрехи? Мога, но ми трябват материали за тях. Естествено. Още бон... Ао, трябва ми игла! Аз ти казах, че това нещо е за шиене. Еми, ще запомним, добункерам. Добункерам. И почти си излекувах паразитите, скоро ще си тръгнат. Скоро ще си тръгнат. Така, де така да си тръгнах истинските паразити. О, да. Аба, аз носи ли си леглото с мене? Ами, предполагам, не. Ау. Ще трябва някой път, като те се занимава да си сортираш инвентара като хората, защото това е болезнено. Да, знам. Не, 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 да, не, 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 не. Да, тия вълци направо да не съществуват. Чакай малко. Трябва да си взема локи токто, брат. Панталоните трябва ли ти... Стой, къде е локи токто? Трябва да открия приятелите ми. Със сигнал. Айде, че се стъмва, ще умра. Чакай, виж, footsteps. Охо. Проблем обаче. Където е той, там е мечката обаче.
Mm-hmm. It just keeps getting worse. Oh, man. I hope the guys are okay. Oh, не. Това води насам. То се виждат по принцип, доста големи са. Ясно! Ана, здраве! Ле-ле! Погледни, погледни. Виждам се, спокойно. Виждат се. Ето насам. Аз буквално тук дойдох. Леле. На тука вече само стъпки на мечка виждам. Не, не, ето го и него. Той... А, ето да. Той е обвинал по къщата. Ва... О, до някакъв мост. Северното сияние! Не знаем вече къде се намираме горе-долу. Ето ги неговите стъпки продължават. По моста той е скочил е от моста, да. Не е скочил от моста, минал е по моста. Мечката... А, вау, да. Ето го! Мисля, че видях какво е направила мечката. Май е паднала във водата. Да, а аз как да мина? Не знам, държа за въжето и лека по лека. Пробай. Е, бати просто като... Оле-ле. Лека по лека. Лека по лека, аз и знаех, че ще се скъса. То беше очевидно. То как припада и все пак се държи? Не знам, не знам. Пиче, е, даже по... Айде. Как трябваше Шрек да свърши? От трънта на глоб, брат. Ето няма никой. Лошо, аз съм сам. Пак ескейп. Чакай малко. Влизаме в тази пещера. Тъмно. Оп. Така. Давай, че батерията ми е на свършване. А, Stoneaxe. Оп, взимам абсолютно всичко от тук, имаше и лопик. Абе, тя са виша, скрът ли да бучат? Малко дравца. Добре, добре, добре. Нещо да не съм изтървал само. Има кутия. Взех всичко от неща. I could use the axe. Чакай. А така. А, наш брат да ми. Мо убия всичко. А. Вау, е гати чупването. It won't budge. I could use the axe. Е, аре де! Не. А, вау! Щупи се от стотния път. А може ли да го отваш? Не. Зашивим. Не. Чувам кравешки звуци от някъде. А, излязох ето. Кравешки, бе. Няма локи-токито, не хваща никакъв сам вълк. Аха, хваща обаче вълци. Ааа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 аa И без обоняни. Не. Ти фрек ли си, бе? Да го... Удари го, моля те. Ай, захапаме! Какът не ги удръш, бе? Е, удари го на време! А, добре, поне... Ще се скриеш тук. Патата. А! Къщичка. И почик. И е време да поспим. Ами до тук ще приключваме с този първи епизод. На мен играта лично доста ми хареса. Надявам се и на вас. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!